Така, добър ден на всички. Днеска ангажимента ми е само един да ви убедя, че заслужавате по-добро и по-справедливо здравеопазване и че това може да се случи при нас в България. Не да се чудим защо немците се лекуват по-добре, защо холандците са лекували по-добре, защо французите са лекували по-добре. Не да се чудим защо немците живеят по 7 години средно повече от българите. Не да се чудим защо холандците по 3 сестри обикалят всеки един пациент. Имаме решението е при нас. Тук просто всички да се обединим около него и това да се случи. Първо, българското здравеопазване е посткомунистическо здравеопазване. Това е една система още от едно време, още от 1948 година, която разпределя благата на всички ние работещи, на цялото население. Общо взето гледат по-равно да ги разпределят и всички да се лекуват безплатно. Това се доказа, че не работи и не може да съществува в тази наша нова икономика. С отворените граници, с свободните професии, с амбицията на всеки един българин да стане по-добър и по-добър и по-добър. Аз не искам да направя реформа. Искам да ви отворя очите, че това е възможно да се случи, че възможно е да докараме експерти и от чужбина, и от България има такива, които да седнат, да направят една система, където всички в Народното събрание, няма значение БСП, ГЕРБ, ДПС или патриоти, да се съгласат на нея и да се знаем от тук насетни какво ще правим. В момента от заплатата на всеки един от вас хваща се 1%, то е 8% и отиват в един общ фонд. В този общ фонд, който се разболее, дърпат се пари оттам и се лекува. Което на първо четене звучи добре. Изобщо не е лошо. И звучи така хуманно. Но истината каква е? Истината е, че този фонд се управлява от никадърници. И ще продължава да се управлява от никадърници. И това никога няма да се оправи. И нищо общо няма дали ГЕРБ са на власт или БСП са на власт. То просто структурата му е такава. Той е единствен фонд, където има много чували с пари вътре и всеки, знаете как е, всеки като види за какво става въпрос, си казва и дойде ми момента да си оправи живота един път завинаги. И това става на ваш гръб. Затова аз предлагам този фонд вече да не е единствения, а да са няколко фонда или по-точно един национален фонд и останалото да са застрахователи. И сега пак не звучи много добре. Но това е фактологията, която трябва да я изчуете. Вие от вашата заплата, тези 8%, 6,4% ги дава работодателя, а останалите се плащат от вас. Така е системата. Аз ви предлагам фонда, предлагам ви процента, който го дава работодателя, да продължава да го дава и да влиза в националния фонд. А вашия дял да си остане при хората. Тоест, моят дял си остава при мене и аз се решавам на кой да го давам. Отивам, намирам си някой застраховател, давам си моите 50 лева, вместо да ги давам на фонда и знам, че този застраховател от тук нататък ще се грижи за мен. И как става практически това нещо. Имаме 8% осигуровка. 6,4% от работодателя, рестото е от мене. Тази част, хубаво, съгласен съм, ще съм солидарен. Давам я на обществения фонд, което е една голяма каса. Тази част обаче отивам и аз решавам на кой ще я дам, на първия, втория или третия. Който ми даде най-доброто, на него му давам тази вноска. И като отида в болница в бъдеще, тогава моето лечение, колкото и да струва в която да е болница, обществения фонд от тази вноска, където съм я дал така и така, ще плати една част, а другата част ще я плати застрахователя. И така, двама ще ми плащат сметката, не един, двама ще ми плащат сметката. Това нещо на 100% гарантира, че се взема най-доброто здравеопазване. Няма да чакам при джипито, няма да чакам за специалист и няма да чакам за болницата. Няма никой да ме тормози с пръстов отпечатък, нито да ми брои дните. А обратно, тук системата ще има интерес да ме излекуват по-бързо и да ме върнат в къщи, за да мога да си видя семейството и да отида на работа на втория ден. Защото аз съм работещия българин. Аз съм гръбнака на тази икономика. Това е с две думи за тези, които работят.
За тези, които не работят, социално слабите, за тях в цялата страна се прави една мрежа от болници. Ето ви 1, 2, 3, 4, 5, 6, може и повече да има. 7, 8 и така нататък. Едновременно прави се една мрежа от спешни центрови. Не спешна помощ, спешни центрови. Ето работят 24 часа. И като се случи нещо, дали си в малкото населено място или в големия град, и не можеш да си позволиш застраховка, тогава отиваш в болница, където наистина е безплатно. 100% безплатно. А не както сега води са безплатно, а едновременно даваш от джоба си 3 милиарда и половина плащат българите на година. На година българите правят по 2 магистрали. По 2 магистрали плащат за здравеопазването. От джоба си ги плащат. Това е истина, дет никой не я говори. В момента здравеопазването в България не е безплатно. Води са безплатно. Но не е безплатно. Аз ви предлагам истинско безплатно. Като отидеш в тази болница, тук няма клинични пътеки. Никой не те гледа като бройка. Тук лекарите работят на заплата 4000, 5000, 6000 лева да са живи здрави. Това са учили са, ще ги взимат тези пари, обаче няма да броят клиентите, а вече ще си гледат истински доктор Лъка и тогава няма да има злоупотреби. Защото аз като отида в една такава болница, доктора няма стимул за да ме приеми, а има стимул да ме излекува. Това е ключово. То е с 2 думи. Ако съм безработен, ще има цяла мрежа в страната. Цяла мрежа от лечебни заведения, където там на 100% е безплатно. И ще има една паралелна мрежа, където като отида да се лекувам, ако работя, ще имам хибридно заплащане. 30% от фонда, 70% от застрахователя. И пак ще е 100% безплатно. И сега въпросът е каква е разликата между това и това, като това е безплатно, това е безплатно. Разликата е следната. Този, който не работи, ще има ограничен достъп в страната. Той няма да може да влезе в най-добрата част на болница. Съжалявам. Обаче тези, които лежат на гръб и не искат да допринасят към икономиката на страната, не искат да допринасят предимно към себе си първо. Тяхното право като хора се запазва, но на определени места. А другите, които работят, цялата мрежа е отворена за тях. И за всички се грижи държавата. Но вече тук всеки колкото е дал. Нали? Един дава малко, получава толкова колкото и другия, но на ограничени места. Пунктови ще има. А другия дава много, получава всичко, навсякъде, където реши. Лесно и елементарно. Това е справедливо. Не е справедливо аз да не работя, да ходя да обикалям кофите за буклук и едновременно да искам професора да ме лекува. Не става така. Трябва един път завинаги да излезем от романтиката и да влезем в прагматиката. Прагматичните решения, те са, които водят нацията напред. Прагматичните решения, те са, които накарат ние да се чувстваме европейци. А всичко останало са решения в стил изберима, пък после ще говорим по тази тема. Не е това. Аз зор нямам. Нито ми трябва да съм депутат, нито искам да съм депутат. Тази тема мога да я бутна напред и това нещо да се получи, да имате такова здравеопазване, само си на условие. Ако ме подкрепите преференциално, отивам в Народното събрание и казвам, извинете, аз съм преференциално подкрепен от бургазли, защото съм им предложил това. Сега почвате да го изпълнявате. Ако се обедини цялото Народно събрание за това решение, идеално. Ако се обратното се случи и се обедини цялото Народно събрание против това решение, защото пак конъюнктурно не искат да изтърват нещата, аз пример решението е много елементарно. Излизам, прибирам за Бургас и темата за мен е приключена. А относно Бургас, нашия мил град, втората част, аз имам 2 неща. Този страхотен град. В този град нямаме медицински университет. Това е моята мечта, лична. През миналия мандат много се направи за тези стъпки да тръгнат в правилна посока. Резултата е, вече документацията се събира, акредитации се правят,
други такива условия, за да има медицински университет, се подготвят и се надявам следващия мандат, ако Господ е рекал, вече да имаме първа година медицински университет в Бургас. Ако някой попречи това да не се случи, пак поради конъюнктурни причини, защото другите градове имат медицински университети, не искат да в Бургас, не искат да има конкуренция, гарантирам ви, дори да не съм депутат, ще го направя тук в Бургас, ще го направя. Медицински университет трябва да имам. 60% имаме проучване, 60% от децата в Бургас, гимназистите, искат да учат медицина. Тези деца, ако им дадем такова бъдеще, средният им доход няма да е по-малко от 4 до 5 хиляди лева в сегашните условия, пак камо ли в бъдеще. Това трябва да търсим. Това трябва да искаме, да им дадем занаят, който да са уважавани в цял свят. Аз това предлагам. Ако нещо от това да предлагам, виждате и себе си в него, подкрепете ме с номер 6 в бюлетината на ГЕРБ.